на божество. Божественият характер. Златото символизира наистина, както ние виждаме, божественият характер на Исус. Ние също сме призовани да дадем на Христос нашето най-ценно. Не само в материален смисъл, но нашето време, както казал Павел Асенес, да имаме и дарби, таланти, време да дадем на Господ Исус Христос. Нашите усилия, това са най-ценното, които ние трябва да дадем на Господа. Когато даваме всичко това, ние признаваме Неговото царство. Когато ние даваме всичко това, ние признаваме Неговата власт в нашия християнски живот. И второто място, какво предоставиха те? Ливан.